Тази година празниците, както всички знаете, кулминационните дни са 31 август, 1 и 2 септември, като всъщност в празничната програма са включени събития от 29 август. Започваме с изложбата, която е една много интересна изложба «Долина на тракийските царе». Интересна защо? Защото за първи път художници се събират на едно място година преди празниците и решават, че трябва произведенията, които ще създадат в рамките на една година, да бъдат посветени на тракийската култура и на всичко това, което е като откритие в нашия регион. Това са художници, възпитаници на нашата гимназия по пластични изкуства и дизайн Дечко Узунов, Мария Пискова, Мариела Попова, Делян Бакалски, Нено Бакалски, Милен Иванов, Димо Димов и Леонора Атанасова. Все художници, възпитаници на Казанлъшката гимназия, както казах. От тях има и казанлъчани. Те ще подредят своята изложба и тя ще бъде открита на 29 август в сряда от 18 часа. Всъщност това поставя и началото на празничната програма, като официалното откриване, традиционно както всяка година, ще бъде в петъчната вечер от 8 часа, отново в край тракийската гробница, парк Тюлбе, където ще бъде връчена ежегодната награда на името на професор Александър Фол и ще можем да се насладим на спектакъла «Ритуал» на Общински театър Любомир Кабакчиев «Мистериите на траките». Този спектакъл тази година е поставен за първи път по спечелен проект в Министерството на културата и е игран в София, в Софийското Ларго. От нашия театър беше приветстван спектакъла с голям успех. Той е нарича се «Мистерии на траките», финансиран по културната програма за българското председателство на Съвета на Европейския съюз от Национален фонд «Култура». Направен е след предварително обследване на всички трудове, които има и всичко това, което се знае като разкопки и е намерено като разкопки за траките, и по този повод ние също ще се насладим за първи път на този спектакъл, отново казвам, на нашия Общински театър Любомир Кабакчиев. Нашата празнична програма ще продължи същата тази вечер с джаз фестивала, който пък официалното откриване на джаз фестивала е предната вечер отново на тракийската гробница в парк Тюлбе от 8 часа, където ще бъде и официалното откриване на 4-тия национален джаз фестивал. Вие сигурно сте запознати с богатата програма на джаз фестивала. Организацията на джаз фестивала, знаете, че е на нашата съгражданка Надя Тончева. Започва джаз фестивала в 17 часа в четвъртък на 30 август в Музея на фотографията с концертна програма с участието на Национално музикално училище Христина Морфова. Този концерт е изключително интересен. Подготвили са се учениците цяло лято, след което в 8 часа пък, както казах, ще бъде открит четвъртия джаз фестивал с концерта на XK, Илия Тенев клавиши, Никола Пенчев китара, Иван Иванов бас китара, Еленко Драганов ударни инструменти с гост-солист Милен Стойков. Богата е програмата на джаз фестивала, като също така тук е включен и представение на музикален филм. В петъчната вечер при официалното откриване на тракийските празници ще имаме и концерта на Jazz Cats. Това е с Христо Йоцов, Любомир Цанев, Арнао Гаруф и Димитър Карамфилов. В съботната вечер отново имаме представяне на вокални джаз формации в Музея на фотографията и вечерта отново концерт на парк Тюлбето. Като в събота завършва концертната програма на джаз фестивала, за да може в
всъщност в неделя да може да бъде неделния ден изпъстрен с събития в тракийските празници. Имаме в нашата празнична програма включени, освен концертите на джаз фестивала, имаме съботно матине, което е в двора на музея Чудомир в съботния ден. Съботното матине в 11 часа, концерта на дамски струнен квартет Classic Life. Имаме концерти в парк Розариум на духовия оркестър Габрово, като в същото това време, малко преди концерта, ще бъдат открити официално, надявам се до тогава поставени, двете скулптури, които, както знаете, беше провеждан конкурс не отдавна за скулптури в парковото пространство на парк Розариум. Всъщност, журито, което тогава присъди награда, бяха на две скулптури. Това беше парковата пластика «Розов цвят» с автор Светослав Недев, която пък се реализира и изработва от Марков студио ООД, и пластиката «Роза» с нашия автор, нашия съгражданин Кирил Георгиев, която пък се изработва от казанлъшката фирма «Тора Арт» ООД. Надяваме се, че тези дни ще бъдат поставени и всъщност на вечерието на тракийските празници, всъщност в разгарата на тракийските празници, ще можем вече официално да ги открием тези пластики. В програмата сме включили традиционния поход на мълчанието, който си има своята публика и своето търсене. Тази година продължаваме поставеното начало на мултимедийният артфест, който се реализира от Музея на фотографията. Тази година в мултимедийният артфест ще участват 4 автори: Любомира Касабова, Димитър Димитров, Ярослав Ковачев и Илиян Минчев, като всеки един от тях ще има възможност да предостави своята мултимедия. Като това събитие, както виждате в програмата, то е поставено в завършека на празниците. На 2 септември в неделя, вечерта в парк Розариум в 8:30, всъщност ще могат всички любители на фотографията да се насладят на тези нови клипове, които мултимедийни презентации, които ще можем да видим, като в същото време пък ще върнем и назад във времето онези презентации, които са вече и малко позабравени във времето, на които са печелили своите призови първи места в мултимедийния артфест, който се нарича «Докоснати от древността». Няма как да не споменем и научната конференция, която е традиционна за нашите тракийски празници. Научната конференция тази година отново е с темата «Проблеми и изследвания на тракийската култура». Тази година тя ще бъде проведена в залата на Искра 4. Започва в петъчния ден в 13:30, като в тази конференция колегите от Историческия музей могат да разкажат много за участниците, за трудовите, които ще се четат там, както знаете, всяка година. Това е едно много стойностно събитие, което се цени от гилдията Траколози, които те с така нетърпение очакват тези дни, за да дойдат тук да си прочетат своите трудове, да може после тези трудове да излезнат в една книга. Също така интересното, че в петъчния ден, след официалното откриване на научната конференция, ще можем пък да видим на витрините на Искра 4 пътешественик във времето, една изключителна изложба, която за първи път ще представим в Казанлък, изложба посветена на 85 години от рождението на професор Александър Фол.
Тя ще бъде, тук ще бъде и неговата съпруга, която ще участва в изложбата, и отвън, пред всъщност залата на Искра 4, ще бъде представена тази изложба в 17.30 часа. Още няколко изложби сме поставили в празничната програма. Изложбата следи на художника Валентин Асенов, Хъкъла, както го наричат в неговите среди. Той е завършил художествената гимназия в Казанлък, живее в Плевен и е родом от Плевен. Неговите пък картини се отличават с абстрактна живопис. Ще видите изложбата, както казах, с която започваме, Долината на тракийските царе, Пътешественик на времето на Александър Пол и Траките, изложбата, която е от националния конкурс на школата на Ренина Лекова, която пък изложба ще бъде, всъщност награждаването ще бъде в неделния ден от 17.30 в Лапедариума. Други имаме много така интересни атракции, включени в нашата програма. Атракционните влакчета ще се движат, те вече се движат, но знаете, едното се движи по маршрута Площад, Севтополис, Розариума, Тракийската гробница, докато вътре в парковото пространство на Тюлбето пък ще се движат атракционните влакчета, които ще ходят до красивия залез по определен маршрут, като в неделния ден ще има в тези влакчета ще има и детско пътешествие в света на траките, т.е. нашата програма е насочена и към най-малката ни аудитория, за които сме подготвили също богата програма. Аниматори ще занимават децата с теми, посветени на траките, като в тази връзка пък имаме още събитие, детското пътешествие, което е в неделя в света на траките. Древния свят, това е една инициатива на библиотека Искра, библиотека на открито и арт работилница. Имаме Назад към корените на траките, също едно събитие в събота, което е анимация за деца в парк Розариум. Изнесли сме всичките тези събития за деца, защото времето ще е хубаво да могат повече деца да участват в тези занимателни анимации и по този начин те да се образоват повече за живота и за света на траките. Другото, което остана като събитие не споменато в анонса за тракийските празници, това е традиционния боди-арт, който е организация не само на музей Чудомир, който е организация и на Националното училище по пластични изкуства и дизайн и още редица наши художници, които в рамките на съботния ден ще рисуват момичета, момчета, всички онези, които имат желание да имат някакъв спомен от тракийските празници в парк Тюлбето. Ще бъде това. От 17 часа тракийски мотиви от Долината на розите. В същото това парково пространство ще имаме и виното на траките. Тази година все повече винарски изби проявяват интерес за участие в виното на траките, като сме поканили да се включи като за първа година и Националният институт за изследвания на вино, спиртни напитки и етерични масла, които ще имат свой представител в журито за оценяне на вината. В същото това пространство, парково пространство, ще има и тракийски занаячи, тракийски занаяти, които всеки ще може да си отнесе, всеки турист и гост на Казанлък, ще може да отнесе със себе си някаква изработка от тракийски занаяти. И тук в нашата празнична програма за първи път сме направили организация на едно събитие, за което се оказа, че много хора проявяват интерес. Това е тракийският сървайвър.
Тракийският сървайвър е участие на отборно участие на хора, които изявяват желание да се запишат и да участват. Началото на Тракийският сървайвър е в 10 часа в съботния ден до младежкия дом, там където е стената за катерене. Оттам ще тръгват всички отбори. Казвам отбори, защото участниците са по двама. Те ще бъдат вързани с въжета и така ще изминат този маршрут, който е определен и предварително проходен. Маршрутът е около 6 км. Те ще могат да се включат в различни такива инициативи, които са характерни и за траките. Включват разнообразни дейности, свързани не само с физическа, но и с умствена активност, като тези дейности ще предизвикват всъщност уменията на всички участници. Ще бъде интересно, ще бъде зрелищно и ще стимулират всички участници към повече движение и към също така образовани от към живота на траките. Ще се започне, както казах, от стената за катерене с бягане по двойки и с катерене. След това преминаваме с маршрута, който ще е трасиран, лазене под земя. Това са специални тунели, които ще бъдат подготвени от 20 метра и те ще могат, нали, да лазят, но всичко това, пак казвам, че е по двойки. След това имаме ориентиране. Тук ще включили сме клуба по ориентиране в Казанлък. Те с една карта ще могат да се ориентират и да търсят предмети. След това се скачане в чували. Другото нещо, което сме засегнали, е като дейност решаване на логически задачи. Тези логически задачи в запечатан плик ще имат между 3 и 5 логически задачи, които ще бъдат свързани по някакъв начин и с живота на траките. Ще имат водно препятствие, две гондоли с вода, които ще трябва да преплуват. Другото, което сме сложили, сечени на дърва, стрелба с лък, пълнение на чували с пясък и носене. Ще участва също така и клуба по стрелба. Казанлъшкия клуб по стрелба. Ще участват много доброволци. И още веднъж казвам и каня чрез вас всички, които имат желание да се включат. Регистрацията е на сайта на община Казанлък. Могат да се включат. Има много записани до сега, но тази година, като първа година, сме поставили един таван, то 75 отбора ще могат да участват. 10 часа е началото. В нашата програма ще бъде представен и кораба. Ще има специална среща на язовир Копринка, на която среща автора и всъщност основният организатор на Птицеглавия кораб, Атанас Димитров, ще представи и концепцията. Той вече е почти готов. Уточняват се отделни детайли и ще можем в навечерието на програмата, на празниците, да погледнем и този кораб и да направим една среща и на място, за да можем да представим всъщност кораба и неговото функциониране за туристи от следващата година.